Здравейте хора! Днес ще ви покажем как да си направите вкусни български сърмички. Какво обаче е малко нетрадиционно тук. В нашата рецепта сме решили да добавим в плънката, освен кайма и ориз, малко гъбки и бекон. Понеже живеем от няколко години в Обединеното кралство, нямаме домашно приготвено кисело зеле. Зелето сме си го вземали опаковано. Мисля, че е сръбско производство или полско. И се надяваме по вкус да се доближи до нашето родно българско. Бекон сме вземали готов вакуумиран от Азда. И нека да започнем с приготовленията. Така, ето ни отново. Тук вече имаме каймата, която предварително е вкусена с сол и черен пепер. Тук предварително вече сме нарязали бекона, лука, гъбите нарязани на ситно и предварително измит и отседен ориз. Включили сме тигана, добавили сме мазнина. Тук смятам да продължа с приготвянето на плънката. Налял съм малко повече олио, тъй като смятам да започна първо с запържването на ориза. Тук имаме около една чайна чаша с ориз, който смятам, че ще бъде достатъчно за приготвянето на нашите сърмички. Смятам да започна първо с него, тъй като ще му е необходимо малко повече време. Към ориза също смятам да добавя и предварително нарязания лук. След като нашият ориз вече е запържен до златист цвят, оттам нататък продължаваме с добавянето на гъбките, беконът и каймата. Като оризът ни вече е запържен до златист цвят, продължаваме с добавянето на гъбите, беконът и каймата. Ето добавяме гъбките. След което добавяме и бекончето. И остава да добавим каймата. И така, ето е нашата плънка, вече е готова. Сега следва да пристъпим към оформянето на листите за нашите сърмички. Така, както знаете, сърмите могат да бъдат приготвени в различни съдове. Някои от тях ги правят в тенджери под налягане, други в обикновени тенджери. Аз съм решил за направата на моите да използвам традиционен български гювеч. Ето тук отдолу съм сложил една чинийка, където върху нея ще започна нареждането на нашите сърми, за да не загарят. И така, ето ги отново нашите сърмички, вече готови, наредени в гювеча. Отгоре съм сложил няколко зелева листа, защото за да може да предпази самите сърми, иначе в противен случай нагарят отгоре, когато са в гювеча. Сложил съм около 2 чайни чаши вода вътре и сега идва ред да ги захлюпим и да ги сложим в фурната за около час и половина, 2, след което ще ви покажа какъв е нашият резултат. И така, ето ги нашите сърмички са вече в фурната, но междувременно, докато ги чакаме, искам само да ви покажа нашата трапеза за бъдни вечер, която е изготвена изцяло и подредена и аранжирана от моята невероятна съпруга. Както казах по-рано, съпругата ми, освен че е невероятна в аранжирането и както видяхте
преди това масата ни, която е подготвена за бъдни вечер. Вижте и какъв невероятен десерт е се направила за нас. Но обещавам, че ще я накарам и ще я хвана в действие, ще я заснема и ще я накарам, ще издам някои от нейните тайни и от някои нейни рецепти. Ще бъдат рекорднати и ще бъдат чернати с вас. А сега идва момента да проверим какво се е случило с нашите сърми. И така, след около 2 часа и 40 минути във формата, може би 2 часа и 50, нека да видим какво се е получило с нашите сърми. Юху! Ями! И ето ги най-накрая нашите прекрасни сърмички. Нека да вземем едно ножче и да проверим каква е плънката вътре. Перфектно. Оризът изглежда сварен. Бекончето, каймата. Ами, enjoy!